ДПС Ново начало откри предизборната си кампания в Сливен. На събитието бяха представени кандидатите за народни представители. Водачът на листата Хюсеин Хафъзов призова членовете и симпатизантите на партията да бъдат активни и да гласуват. За родината почивен ден няма. Винаги заедно трябва да работим за нейния успех. Изборите не могат да омръзнат само поради една причина. Защото го правим за нашата страна. Защото го правим за нашите деца. Когато се явяваме на избори и когато даваме своя политически глас, ние не гласуваме само за избирането на определени лица, за народни представители. Ние по този начин заявяваме, че искаме по-добро бъдеще за страната си, за децата си. А на кого може да му омръзнат грижите за децата, за родината, за близките? За да може да реализираме своите проекти, образователни, културни, социални, икономически, стопански, имаме нужда от вашия глас. Не може някой да каже, омръзна ми да гласувам. Защото когато някой го каже, на мен ми звучи, омръзна ми да се грижим за нашата родина. Всеки ден, всеки час, ние, нашето сърце трябва да топти именно за това. Как мога да бъда полезен за своята родина? Как мога да бъда полезен за моята страна? Това сърце трябва да топти с обич и любов към родината. Защото знаем, че има хиляди и стотици хиляди, които са дали своя живот, за да има България, за да може да ни има днес, за да може да говорим за демокрация, да се подготвяме за избори и да управляваме страната си в мирно време. Няма да се отказваме. Надяваме се, че това ще бъдат седми, последни предсрочни избори. И следващите 4 години ще имаме стабилно правителство и единственото, за което ще се събираме, е да даваме отчет за това, което сме направили, да обсъдим това, какво още искате от нас. Ще се опитваме именно да разясняваме своите политики, за да може вие да сте сигурни, че наистина отговаряме на вашите очаквания. И няма да говорим за предсрочни избори. Надяваме се на това. Следователно, вътрешно партийните проблеми ще свършат много скоро. Те вече не са и вътрешно партийни. Всеки пое по своя път. Ние останахме в ДПС и затова ви призовавам, ние трябва да се погрижим тази марка, това име, това лого, тази история, наречена Движение за права и свободи, да остане, да пребъде, за да може да я предадем като идея, като мисия на нашите деца и на нашите поколения. Тези две клонки на мира, маслиновите клонки, имат своята символика, имат своето значение. Ние сме миролюбиви, ние сме хора, които подаваме ръка на всички, ние уважаваме различния, ние се грижим за всички хора, без да ги делим на етнически, религиозни или други принципи и различия. Движението за права и свободи със своето ново начало дава гаранция, че ще се погрижи индивидуално и колективно за всички и гласоподаватели, и тези, които не са гласували. Ние, когато ставаме народни представители, не ставаме само представители на тези, които са гласували за нас, само на нашата партия, а на цялото българско общество. Аз съм длъжен да чуя гласа на всеки един, който има очаквания и претенции. Ние сме длъжни да ви служим, защото не сме ваши господари, ние сме ваши слуги, вие сте нашия работодател. Ще се съобразявам с това, ще се опитам отново да бъда до вас и от тук насетне и след кампанията да работим заедно за просперитета на своята страна и смятам, че на 27-ми, когато приключи кампанията, гласуваме и отново излезем с народен представител от Сливен, с народен представител от Движението за права и свободи, ние ще дадем ясен сигнал, че нито едно разделение не може да попречи на Движението за права и свободи за това да служи на хората, да бъде полезно и да работи именно за новото начало, което вие толкова очаквате.